Хай YouTube, аз съм AlexBG и днеска ще направя едно ревю на Ender God PvP. Да, лагаме много. Направо ми се стрим мишката. Не мога да натисна Back to Game. Чих, не се ми се стрим мишката, бе. Къде е, бе? Отнаха на тази мишка. Има някакъв пайка PvP на War PvP. Направихме го. Та лаги ми доста. Нищо. Това е спауна. Както виждате. Насам са джамповете, където има награди. Е там, например, има награда. Там също има джамп, но там също навсякъде има джампове. И така. Следващия Warp Drop Party. Опа. Толкова си спи човек. Да, 2 часа и 38 минути е. Ебах ти газа. Да, ето го, Drop Party. Тук има Drop Party. Това е евент, който... Да, сега го измислиха ново. Той пуска тук, нали, няколко честа. 3 редици от тук до там. И ние трябва да бъркаме в тях и си взимаме фулки, работи. Така, готино е. Забавно е. Следващия Warp Enchant. Много яко. Много як Warp. Никой не знае какво се прави там. Знаете ли какво се прави? Енчантва са. Тук може да си купувате левел. Тук също може да си купувате левел, а тук може да се енчантвате. На енчантикте го. Ако сте тъпи, сигурно не го знаете. Тук има и Ender Chest. Виж колко е скрит. Вау. Добре. Warp End. Там, където всички се бият в момента. Там ли си, бе? Джугин. Там съм, бе. Окей. Аз забрах да кажа, че Джугин е с мене. Сит. Профт е там и той също е с мене. Ние с Профт сме... Не, базикам се, Профт е гей. Направо сте женени. Профт, ако гледаш клипа, му поздрави. Добре. Спри си хака. Да, спри си хака, но... И той е Ванко лекавто там, Владко. Ванко е, не Владко. Да, е Ванко. И ти също. Сега Warp XP. Има Warp XP ли? Да. Добре. Правя ревю, пък не знам сервера. Warp XP, вижте само какво е мангалско. Тук влизате май. Не, сидиш отвънка. Тук си купувате XP, става мега якото. Толкова епично. И да. След това отиваме на Warp Fish Inc. Тук така ще трябва да си оголеме малко рендъра. Защото е толкова красиво. И ето го фишинга. Тук може да са фишви. Фишви? Добре. Тук може да се лови риба. На цялото се лови на риба. Мъка топ. Не, там е за евенти. Да. Мъка топ. Фишинг. Нали, с този живота трябва да е на трето място, на първо или на второ. Добре. И да, друго да ви покажа. Може да дойдеш на да снимаш на лето. Няма да ходя там. Накрая на клипа. Гейско чех ходя там. Тук е Warp Help. Нали знаете какво се прави на Warp Help? Много е хакер. Тук ви помагат. Вижте сега. Това е Faction Help. Тук е Faction помагачка. Как да се работа с плагина? Добре. Как да работа? Човек е бързо на Warp Help. Как да работа с плагина Factions? Човек? Ела за малко на Warp Help, бе. Офари ще го виж на клипа. Комбат съм, бе, в комбат съм, чакай.
Тук ви помагат за Faction 2 Help. Виж, не, ела тук така. Как да работа с плагина. Как да работа? Добре, готов не за. Пишете. 6. Добре. Достатъчно се посмяхме тук. Отивам на друг ларп. Отиваме на ларп, jump, там няма да го показвам, всички знаят какво е. Мини геймс, мини гамес. Много геймсове има там. Всички падат. И да, имаме само един мини геймс. Толкова са минигеймите, че е само един. Добре, следващото е LARP. Nether, всички знаят как изглежда LARP Nether. LARP PvP, после на Repair, после на Shopper, SMS, трети, Unban. Ето го LARP PvP, то няма никой, защото е празно, всички са на Enda. Няма никой, защото е празно. Добре. Джугин не говори. Смея се на Гот и на неговия кръстопис. Кръстопис вика. Това го е писал Джукс. Да, бе. Той там не е само псува сървъра. Той даже на Гот му е смешно колко грешки има Джукс. Сигурно. Аз се заглушавам и седем. Окей. Ето го шопа, тук са глупостите. Големите глупости. Опа. Ето не съм хак. Бъгна. Хакс. Добре. Не знам, са полшанките. Това е най-хубавото нещо. Pigment Spawner. Това са материали за полшанки. Това са полшанки, както виждате. И да, това е шопа. Няма да го покажам сега на цяло. Ето го. Ето го с Optifine. Дебело. Тук е по-дебело. Следващото е LARP SMS. Да видим SMS. Аз също съм ги виждал. Джугим са предка на срок естествен. Добре. Тук има Legend. Ранка за един месец. Команди back near invisible. И на въси, извинявай. Снете. Има backpack, feet, head и colors. Трябва ли да застанеш там? Добре. Тук има full match, full броня и full look за прайс 6 лева. Тук е ето го. Ето го. Трябва да видите. Добре. Тук е Ender God, какъвто съм и аз май. Да, какъвто съм и аз. Ето го всичко, да. Джуги ми пречи. Ето така. Тук Creeper спаунери. Не знам защо. Тук са полшо. Това са яйца, спаунерица от другата страна. Тъй ли? Да, е тук с... То не са ли води яйца да спаун? Еми да, ма ела тук, ела. От другата страна. Е тук са спаунерите. Да, тук сега също се купуват спаунери, ама с SMS този път. Има за 6 лева е слайм. Това е много тъпо направено. Толкова скъпо. Тук се продават полшанки. Тук е донейтъра за 9,60 плюс D, донейтър плюс. Тук е донейтър. Тук е 4 God Apples за 6 лева. И да. Сега следващото да видим. LARP, гъс половина, Unban. Трейд, всички трябва да знаят какво се прави на трейда. Няма да ви го показвам. Чеме на LARP Unban. И то трябва да стане точно пред мене. То пък на LARP SMS бе. Добре, той е да са унбаните, като сте гейчета и трябва да ви баннат, защото сте използвали хак. И тук са унбанът. И банват само за хак. И за обиди банват. Да, ето пък 25 дни за килаура. Бах ти лудя човек.
Да, това е Готамнезия. Ето си Много е тук черен. убит. Виж вече. Добре. Мисля това да е за клипа. Ела на Ендър. Да. Ще имаме на Ender да гледаме малко PvP. Много PvP. Гладен съм.